една партия. Stronghold се пада едно от 40. Не бе хора, принципно, че падали сме, няма проблема, а принципно, да, трябва да си знаме, като играме сериозно, слушайте само малко, като играеме с две артилерии, не мога да играеме с 17 медиума и с 6 вафли. Трябва да има танкове, които да подпрът, за да играят за тъпите артилерии, бе, майна. Прав е майната. Така? Не знам. Нали те артилерии трябва да имат... Чакай. Кобра, идваш тук всичко, снайпи от... Как цяло знаете какво правим? Снайпим от базата и после местим ляво. Да, фъгъл. Нали трябва да има ти артилерии по 3-4 пъти да стрелнат, иначе защо играят тия две артилерии? Аз предавам да сложим 7 артилерии, да гъмват цял поведнъж. Да. И с 9 артилерии бим. Да ги подразни малко. Да биха ли ги хвем? Да, взеха им това. Защото не сеш путките, мани. Много измъчено, ама го взеха. Те. Не пробивам. Тракната два пъти, тази е два пъти тракната. Един бан бяга, хора. Аз няма да играя повече. Пак е тракната. Връщайте. Бата се вижда. Трак са само от тебе, Пето. Мерси. Те 110-ки е светна с малко или няма как стане? Хора, идвайте на сам. Държа тук позиция. Майка ти, дева. Окса, изчезва оттам. Искам да стрелям преди да изчезна. Искаш, ама нема Окса, стреля на тъмно. Тръгвам. Можеш да направиш един блайнд, бе? Няма смисъл, фърлям кифали безсмислено. С АП снаряд. Няма ли да остане някой да свети пред Оксагона? Винаги има смисъл, човек. Аз ще остава да света, колко ли блокът има? Колкото и голяма ретан да е соло, е прав. Абе, тук трябва ли я бутаме въобще? Аз мисля, че не трябваше я бутам. Среда, тук да. Среда. Спокойно, бе, спокойно. Вики, Оксагон е... Аз съм аут. Не мога да избивам стартите, бе. Ми заври са в някоя дупка, бе. Няма дупки, ме. Изкопай си. Мареска, да останем ли базата с Димитър? Да, останете там с хибите. Е да върна и аз сер. Мерени артилерия, Димитре. Давай, прескачай и бари да пърдус. Раздалете се, бе, не седете един до един. Казвам му само. Бе, Соле, така ми иначе попусали бършута. Крези, те ще те пръсна там, човек. Хора, ако искахте да пресечете, се пресеча поне с 3-4 танка да им вземем със сигурност. Гляй. Не да дадем ей така танк за нищо. Сайпете пътваме горе. Трябва да го имате. Аз си Окс, защото го имам. Баха, не ти е. Тракме, хето! Пална, горе, майка, че еба. Добре. Това е мескаут само, центъра. Да, бе, не е малко. Окса, знаят, имаш... Аре, не, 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 да, човек, почвам. Не го стреляйте, не го стреляйте, аз ще го взема. Имайте, имаме две артилерии, ви играйте за артилерите, бе, хора. Да, бе, джонката е праве, хора. Я играй на малки артилерии, бе. Тия ги имат чисти стрели. Ей сега, само не ги пушай. Пазете си кръвта, Сашо, толкова добър, вече Соло е по-слаб. Да, имам много добър, така че шо... Арки, стоим зарежда. Ха, много добър Соло, който да не разправи вицу. Е, така си играе, вижте ли как си играе, бе. Бомбарди, брат, виж го Сашо, шо прави, майна, той ги размазва, вие се напиняте. Да, напинят се да си дават. Моя снаря, вие полазия. Е, птиците, оттам искам да тръгнете през средата се. Имайте предвид, че играем във бомбаме. Хора, тук чакаме. Е, тия пушвате и така. Оп. Тебе петата, хард фокус. Да влизаме на хемите за тука. Три ТВП-та, хубаво, хевитите отидете. Не, чакай. Нека от другата страна да се оправят с ТВП-тата. Артилериите, помагайте оттам с ТВП-тата. Ти оттам от злато. Давай, ние тук може да си влизаме. Влизайте си, да. Мале, ще те отчаяме, ей, копале мръсно. Па! Яааа! Маркирайте ли хора? Соло, това беше без дискаш, нали? Да. Ти си извади микрофона от дупинш, че нещо да се чуваш. Нормално е, зарежда. Димитър, да ги натискаме. Парти, внимавайте ли по-първи? Тия ТВП-та искаха да накапат ли, какво щяха да правят? Конкуера им е тука, да знаете, е тука и Мартито. Да не убиват ли, до смърт ли, какво щяха да правят, не знам. Тракна го на линията, тракна. Калги, извади си микрофона от дупинш. Не знам, ама наши артилерии пак. Абе, ще чукаме сол. Ати. Е, ти вече се чуваш по-добре.
Те с тия ТВП-тата и... Абе, знам, че ме обичаш, бе. Дисбандинг, пиши им, бе, бате. Ще ги шибам! Пиши им, бе, Бога, стига писала, бе. Не, няма смисъл, няма смисъл. Не, бе, не им пиши, бе. На български, на кирлица им напиши. Не им пиши нищо, бе, стига глупост. Айде, фокото за тебе. Бил, артито им е тука, казах ви три пъти, е тука арти. Стига, а той поздрави от фейм им, стига, бе, човек. А. Ако играем с артилерите, да. Виж какво са направили артилерите, гледаш? Дай да стреляме по мавеска. Виждаш таргет. Вие не мога уцелите, ай само в права линия. Права линия. Ай, давай, къде е мавеската само? Чакай, че не мога да видя къде. Ей, тук ще пингна. Давайте. Няма да таком. Няма да завивам. Ама с малко ще се снари, бе. Е, гледай го, бе, човек. Може ли аз да го убия? Който ме уби без болт 2 месеца. Минимум. Какво направо го баба е хвана? Пропуснат соли. Браво, бе, машини. На две ли бе машини? Е, нормално е човек, като се играе разумно. Трябва да играе пак до тия. Мен бе играта ми красната бак, като чекме да ги пръснем от бой. Като Калди игра отбора, да. Така е. Калди. Калди, бе. Не, ама аз. Еми аз опитах да го убия, ударих го един път. Гледай как се стреля, бе, Калди. 10-10-10. Не, 18-14-12. Момчета, я ще там. Тяхната епидиция има 5000 лека. Лека. Разваляме ли тук? Не, не, чай, само двама липсва, чакай. Кани, бе! Станете с победа! Станете с победа! 12 и половина!